Здравейте! Ето го завършения фар от BMW G15 8 серия. BMW лейзър фаровете, най-високото ниво на оборудване са това. Ако помните какъв беше проблема с фара, в тази зона е имал автомобила удар, като бива засегнат десен фар пасажирски, отвътре плъзгачи, държач рамката на прожекционната система на външния прожектор, регулиращия механизъм, който е за ръчното регулиране. Всичко беше раздробено, всичко е оправено, регулиращия механизъм е изправен, изпробване, така че с фаровете няма вече никакви проблеми и конкретно този фар е готов за монтаж на автомобила. Ето го. Завиващия механизъм работи. Така че всичко е изправно. Ето е как е сглобен, как е залепен.